И здравейте, това е епизод 10 от моята поредица. Както обещах, в този епизод ще кажа за кой снимам тези клипове. Както изглежда, това няма да е последният епизод от моята поредица, но просто този епизод ще кажа за кого снимам клиповете. Но това ще стане чак на края на епизода. И така, вчера, т.е. миналия път, щях да направя в моста стъкло, но нещо излезе от контрол и нещо не сложих стъклото. Така че сега ще го сложа и да. Този епизод няма да е много дълъг, няма да е кой знае колко дълъг, но ще пак нещо. Така. Понеже няма да се задържа много. И пак ще направя същото с овцете, като в миналият епизод. Тук. И да, оставаме така. За сега тук не знам какво става. Но каквото е, не е много добре. Овцете нямат това вълна. За това, че сега ще видя да направя нещо дърво, като колипка или нещо. Ама не, няма да е голямо. Ако такова очаквате да бъде, знаете. Няма да е голяма постройка. И да, ще трябва да взема торчове. Това ще бъде в днешния епизод. Бях ви казал, пишете коментари с какво искате да правя в моят свят на креатив. Ако нещо не знаете или тем подобни. И аз ще го направя. Да. Това не знам какво ще е, ама ще видим да е нещо. Просто нещо. Някой път, когато не мога да се сетя какво да правя, просто ровя така под земята. Като казах под земята, ще отида в моята мина да покопая. Ето така е по-добре. Сега да, след като намеря нещо да изкопая, полезно изкопаемо, така да наречем, ще кажа за кой снимам тези клипове. Сигурно тези стълби ми трябва ескалатор. Много е бавно, затова ми даде редстоуна от онзи път. Щях да идвам да го чупя, но се забравям. И ето дойде момента. Тържествения момент на краля да щупи червеното камъче. Не е толкова тържествен, колкото изглежда, ама не е тържествено. И блок. Явно съм стигнал само до тук. Вече се налага да копая. Това се оказва добре. Изкопавам така. После насам. И само да не изкочи лава, че направо не знам какво ще стане. Мен и живота ми.
За сега не съм намерил нито един диамант, а пък вече стигнал до черното. Мисля вече да спирам епизода, защото няма какво друго да ви показвам. И затова сега ще трябва да кажа за кой снимам тези клипове. Дан-дан-дан-дан! Клиповете са снимани за знака. И да, знака, ако гледаш това, аз искам да стана толкова известен, колкото си чино, да не те надвишавам. Моля те, ако можеш да направиш това. И това беше от мен. Ако някой познава знака, да му каже. И ако знака го гледа, да пише, защото аз го уважавам. Гледал съм му всички клипове. И затова чао от